Той трябва да изтърве муската? Трябва да я изтърве, за да станеш. Тя А си пък той не изтърва, стиска с... Добре, и като са 60 човека, после... Как изключват ли? Как могат да влязат нови? Изключват, наказание, смъртно наказание. Което се отлъчи, разбираш, так ножа. Еми, нали 6 влезли в затвора? Ама те в затвора си е друго, Мартине. Те в затвора, да видиш, те си имат съвет такова, да видиш, оправят съвета, да видиш, влиза си в затвора, той си излежава наказанието, 6 години влязаха и излизат. И сега ще влязат те ще степища ме. Дето ми надуват главата. Те ще влязат, ще станат велики. А ти как мога да станеш велик? На следващото събрание? Велик мога да стане, ако изтърве муската, случайно я задържи за момент, радеш да я задържи и да я изтърве, радеш, ще стане велик, радеш, и ми пръне на хуе, не може да такова. Аз ще го чувам и на оня свят. И да шепти ще го чувам. А пък аз сега не ги чувам. Аз сега ги чувам, радеш, като си говорят така. Не бе, нали каза преди малко, че може да, ако ги осъдиш да ги вкара в затвора, може. Не може. Не може, то си има съвет. Не може. Само ако изтърват муската. Това е много трудно тогава. Трудно, много трудно. Те си имат такова, те си имат специален съвет, разбира, смъртни наказания имат такова и от полицията, разбира, са им разрешили смъртни наказания на такова. Разбираш, ако се отлъчи, без да ги наказват. Такова, без да ги наказват. Направо му забиват по шума, разбираш, и такова, имат си боен пистолет. Добре, това ще да питам. Средно великият телепат може ли да чете мисли или не може? Не може. Слухове не може. Аз съм слухов. А какви има освен слухов? Има здраво мислещи, които четат мисли, разбираш, и влиза в тебе и чете мисли, разбираш, и такова, и набива мисли. Разбираш. Може да ти променя мозъка? Може да ти променя, да. Тя си е баба майката. Майката си вали. Разбираш, много кадърни момчета има между тях, ама те с малките се ебават. Ти на събрание ходил ли си? Не съм ходил, те ме критикуваха за тая работа, радиш, пише по вестника. Радиш, Петър, радиш, средно велик слухов телепат, не посещава събранията на телепатите. Викам, че аз съм средно велик слухов телепат, аз не мога да... Добре, поне си мълчи, да не заседеш положението съдията. В кой вестник писаха? Ами е баля майката, не знам, те ми казаха тук колегите, радиш, че са писали. Чели там, радиш, вика, ти ли си Петър Илия Петров? Викам, да. Абе, каза, пише във вестника, вика, че не се взема участие в събранията. Вика, ме бие майката, аз сега. Аз не ги чета. И що не ходиш? Ами за кога да хода, шефе, радиш? Не могат да приемат, бе. Не могат да ме приемат. Трябва да станеш велик слухов телепат, радиш, и след това да станеш здраво мислеш и тогава, две инстанции са, как ще ме приемат. Невъзможно. И те си не моли да ги... Те докато дигат муската, не моли да ги секнеш нещо и да изтърват. Да ги секнеш, бе, майка им дева. Много стабилни, бе. Страшно стабилни хора. Не може да... Аз съм опитвал, радеш, изкряквам някой път така. Не става. Много стабилни. Еми, нали кажа, че ако били задържали още 5 минути, ще стане работа. Ако бях задържали още 5 минути, ще да стане работата, ама той става, разбираш, преди 4-5 години. Разбираш, и сега вече те внимават. Разбираш, те не ме искат за велик слухов телепат, защото съм бил мухлю и ще да й бъркам работа, ще съм да кодоша. Разбираш, такова и за това. И се е бало майката, разбираш. Ето тук са в този блок. Разбираш, шестимата са там на последния етаж, а пък другите не ги знам, Мартине. Те са много, разбираш. Те са 60 човека, разбираш, с дълги коси, така хубави и симпатични млади мъже, разбираш. Има и възрастни, има и дърти, разбираш, и дядовци, разбираш, на моите години има такива, разбираш. Има и възрастни. Бяга тук. Не, моето момче. Значи положението си е бало майката. Майката си е бало, много сложно. Аз ако искам да стана, как да стана? Ама можеш да станеш, обаче трябва да си при тях. Трябва да се съгласиш да останеш при тях, разбираш, и да такова. Да живее при тях? Да, да живееш с тях. Къде? Ами там при тях, разбираш. Отиваш в таковато, тета слагат ти легло, всичко, разбираш, и такова, и оставаш при тях да живееш. Ти не можеш ли? Да съгласиш. Аз мога, обаче не мъщат. Те не те искат. Не мъщат, казва, бат Петре, за косини малко ли мърша, казва, ме тебе да храним, разбираш, че и тебе да храним и да поим. Бега откъде? Бойчо, не. Значи ме могат да вземат тогава. Могат да вземат, да, разбираш. Ма трябва да се оставя семейството и да... Да, да се остави семейството и да... А пари трябва ли да им дам? Какви пари ще им даваш, ще трябва ти да дадат, бе?
Те трябва да ти дадат, разбираш, и там нужната сума, разбираш, такова, и след това вече оставаш като васал, разбираш, техен служител. И когато ти изпълняваш, разбираш, когато ти наредят. Може да не дигаш муската, може някаква друга дейност да вършиш, да такова. Каква друга? Да пишеш нещо, разбираш, журнали, такива работи. А то се води всичко документация. Да, те си водят документация. И такива работи, разбираш, много сложна е тяхната. Аз ги разбирам, млади момчета са, разбираш, живеем са. Искаме да те убием и да си живеем спокойно. Убийте му, викаме, не можем, забранено е от полицията. А пък каза, разбираш, и муската пази половинчато, ако те убием, каза, ще настъпи адска телепатия и ще измрем до един. Какво значи адска? Адска телепатия, това е нахлува в мозъка кръв, разбираш, и се пръска мозъка, разбираш, и падаш и умираш. Ама ти ако нарушиш правилата. Да, такова. От муската, разбираш. Трябва махава от хюхото на муската. Хюхо вика на хуя на муската. Това по принцип, разбираш, не е никакво хюхо. То какво представлява муската точно? Тя е тъмна такава, разбираш, желязна с канали, разбираш, и такова. То отдолу се дигат, така се завират под нея и се дигат, разбираш, и като и дигнат, разбираш, на такова положение, че да такова, разбираш, олекват всичко и край. И я оставят. И не закачат никой. По принцип те не са такива хора. Не закачат никой. Обаче като не е дигната, побесняват мамата им копелята дева, разбираш, и беснеят и го изкарват на мене. Ще ми е бат майката, разбираш. Не такова, вика, бе майка, дева, ние ли дигнахте, аз му скара, разбираш, още не сме. Викам на такова. Ма не могат всеки път да е дигнат. Не могат да ми. То е тежка муската, е такова, то не е лека работа, разбираш. Тук да дига с глава, разбираш, и знаеш какви болки, като аз като му кажа па, разбираш, и той разбираш, прави така. Сега извика ох, ама той не с мисли, а с глава я подпира. С глава, да. С глава. Не с мисли. С глава я дига с телепатична сила. Той има тук в мозъка телепатична сила, който е здраво мислещ телепат, който няма. Няма. Опира ли се на главата му? Не се опира. Е такова разстояние има. Завира се под муската и вече дига. И тя седи над главата му. Да, над главата. Аз съм чул, че могат да дигат предмети, затварят врати. Да. А има такива... Има и такива. Не, има такива деца много добри, дето може да, както караш, да ти смени, направо ти зави кормилото да се боснеш. Да, и такива има. И такива, затова като усетиш външна намеса, веднага ми се обади, разбираш, да знам какво да прави. То са много мръсни копелета. Какво се прави? Аз съм чувал, закачат. че ако сложиш такова алуминиево фолио на главата, не могат да ти четат мислите. Не могат, да. Нали? Да, истина е. Аз съм слагал и алуминиево фолио, съм слагал, да четат мама и дева, мъса не. Ама не, аз знам, че трябва хубаво плътно с алуминиево фолио и шапка отгоре. Да. И такова отразява вълните. Отразява вълните и не могат да четат. Питал съм аз. Да, така е, вярно е. И другото, какво беше, ако като спиш там, какво да сънуваш и тогава не могат да ти четат мислите. Да, не могат. Като спиш, не могат да ти четат мислите. Да. Защото организма се отпуска, разбираш, такова и те не фащат мислите, не могат да ги фащат, разбираш. Значи трябва да знам аз да си приготвя фолио, моля. Да се приготвиш да не ти направят някоя мизерия. Някой път съм имал аз такива проблеми. Няма проблеми, те не закачат, Мартини. То не, че закачат, ама съм усещал, че някой се опитва да ми... Да, усещаш, нали? Майката се валя, мошенници... Те как избират на кого да влизат? То с Мартинчо каза, не са подаде. Чувал съм, да. Да викам, кога да се подаде? Няма ти кажем, казва. Кажи, викам, ти ще му кажеш. Викам, кога да му кажа? Кажи, няма да ти кажа, разбираш. То с Мартинчо не са подаде. Ма са пробвали са, нали? Пробвали са, да. Сещам съм аз. Майката се вали. И аз зато и викам, шефа нещо е такова, викам, той ще каже шефа, ако такова. Ама аз си мълча, разбираш, пред другите лекари, да не стана за посмешите, да ми вземат пенсията, че се ебал майка. Що за посмешите? Посмешно. Не, то не е за посмешите, ама ще ми вземат пенсията. Що? Защото съм средно велик слухов телепата, пък ме водят, разбираш, с слухови халюцинации. И ще такова, трак пенсия. Ема ти ги чуваш, а пък... Да. Ти поне знаеш, като се опитва да ти четат мисли, ти ги чуваш, а пък аз не мога да ги чувам. Аз усещам само. Не, бойче, не мога. Не цапа дел, Мартинчо. Ай, бат, Петю.